Здравейте от световната премиера на LG G5, където се срещнахме с Красимир Дацов от LG България, когото много добре познавате от един от епизодите на Tech Drive. Той сега ще ни разкаже за новия топ модел на компанията, който има един демо пакет. Ето тук. А това е именно LG G5. Здравейте и от мен. Това, което може да видите е на първо място LG G5, два от модулите, с които могат да бъдат добавени към него, LG Cam Plus или LG Hi-Fi Plus. Именно една добавка, която идва с допълнителна разработка от Bang & Olufsen. Можем да кажем нещо повече, освен че се свърза с телефона, което ще покажем след малко, е, че тази малка джаджа може да работи и самостоятелно. Като именно може да бъде свързан, точно като усилател, Amplifier. Можем да я свържем през USB Type-C порта директно към нашият компютър, настолен било той или лаптоп, и можем да използваме възможностите за усилване на звука от нея. И това нещо се поставя отдолу. Това нещо се поставя на телефона. Сега ще покажем всъщност и една от големите иновации в дизайна на G5 тази година. Ето първо да видим съответно самото устройство как изглежда. Това е розовия цвят. Имаме две камери на гърба, запазили сме всички сензори познати ни до сега, лазерния автофокус, сензора за разпознаване на цветове на камерата, пръстов отпечатък, бутон за разпознаване на пръстови отпечатъци. Но по-важното, имаме един телефон, който е изцяло от алуминиево-магнезиева сплав, който може да му бъде извадена батерията. Това става посредством натискането на един малък бутон и лесното изваждане съответно на батерията. Да. Самата батерия е закрепена много лесно, може да я разделим. Тоест, когато искаме да си купим допълнителна батерия, не си купуваме и долната част. Те са махови. Това се остава с нашия телефон. Можем да си купим отделно тази батерия. Като, ето да кажем, в случая имаме и модула, който е на Bang & Olufsen. Ние сме фенове на звука, искаме най-доброто. Нали така, Ники? Абсолютно. Сега свързването винаги става от ляво надясно, затова не ми се получи. И това, което трябва да направим в случая, е директно да свържем устройство. И по този начин вече то се променя и дизайна. Да. С логото на Bang & Olufsen. А всъщност при всяко вадене се рестартира телефон, тъй като батерията в крайна сметка се вади. По същия начин, по който, ако имате телефон, който се вади батерията, ще се случи същото нещо. При поставянето и изчакването на панел, автоматично се стартира телефона. А тук всъщност под този слот са скрити microSD и nano. Интересното в случая е, че сме обединили мястото, където се помещава наносима и SD картата в един слот. Изваждаме, поставяме двете устройства. Това, което е по-различно за дизайна, е отсъствието на бутоните на гърба. Нещо, което ще направи впечатление на по-голямата част от нашите фенове, които ползват някои от нашите модели. Не бих казал, че се отказваме от този дизайн, напротив. Това, което правим, е да предоставим и нещо различно, защото знаете, скоро представихме дори на българския пазар LG V10, който разполага с всичко най-добро и много мултимедийно насочен. Това, което правим с G4, е следно да постигнем много по-тънко устройство, което да е, както вече казахме, от специална сплав, метално, и оставяме само бутона, който е за активиране на екрана, плюс fingerprint сензор, като, както всички наши модели до момента, можем да събудим устройството с knock-on или knock-off. И всъщност камерите и може би най-важен, или поне така кажем на Ники любимия модул. Между другото демонстрираме отново как изваждаме батерията, изключително лесно, разделяме ги. Имаме също така и слушалки. Нека отбележим Bang & Olufsen. Ние ги имаме, но всъщност това не е пакета, който ще се продава. Това не е пакета, но клиентите ще имат възможността да си го допълнят по този начин. Така че това ще бъдат артикули, които са представени от нас. И ето го другият модул.
или така наречения Cam Plus модул, който предоставя възможността не само да използваме устройството буквално като камера предвид удобния захват, който той ще има, но също така предоставя външна батерия, която заедно с телефона ще направят около 4000 мАч. 1100 или 1200 това? 1200. Устройството е с 4000. 2008, общо 4000 ще бъде. Това, което правим е подобно на предишния модул. Свързваме батерията, ляво надясно, поставяме вътре устройството. И става един фотоапарат. Много яко. Много ми харесва това нещо. И всъщност бутоните, които имаме, хардуерни вече, за камерата. Те имат допълнителни функционалности, специално в режима на камерата, като може би не споменахме, но двете камери, едната от тях съответно е нормална камера, която снима в градусов диапазон от 70 до 78 градуса, а другата е wide angle камера, която снима до 130 градуса. Това е и другата иновация, която отново предлагаме на пазара, нещо уникално, което сме да твърдя, че ще се хареса на почти всички клиенти, защото предоставя един много различен начин да използваме нашето устройство. Това може да го видим. Ето това е wide angle, може да видите разликата, това е стандартният режим на снимане. Виждате една колега журналистка от друга медия. И в момента, в който правим zoom out, имаме съответно wide angle снимка. Можем съответно да направим и видеоклип, използвайки бутоните за контролиране. Можем съответно да приближаваме, можем да отдалечаваме. Интересно нещо, може да видите ето къде се намираше пръста ми и съответно, че той излиза на камерата. Много широко wide angle е самата снимка. Използваме бутона за правене на снимка и другото нещо е с другия бутон директно активираме и деактивираме камерата, което както може да видите става по-бързо, отколкото успявам да говоря в случая. Cool. Иначе интерфейсът също е променен, изцяло по-семпла тема разполагам. И нямаме отделно меню за иконките, които вече са изсипани на това хомскрина. е другото нещо, което е голямата новост, именно така наречения menuless дизайн, който предлагаме от тази година, специално с G5. Идеята каква е? По-голямата част от новонавлизащите юзери, специално в Android или тези, които са мигрирали от iOS съответно на Android, изпитват трудност именно с позиционирането на апликациите на две места, като по този начин те ще бъдат запазени само на едно място. Значи да кажем за камерите, основата е 16 мегапикселова, тази, която е с по-тесен обхват. Тази, която е нормалната камера, така да я наречем. А тя запазва ли качествата с оптичната стабилизация? Абсолютно всичко е налично, оптична стабилизация и имаме, ето го, коя всъщност 16 е лазерния автофокус. Можеш да ги видиш. Ето тази е стандартната, която е, и другата отдясно е тази, която е с wide angle. Тя е с 8 мегапиксела, както 8 мегапиксела и предната камера. Една от другите опции, освен запазените съответно ръчни режими, имаме и допълнителен режим, който е с така наречената pop-out снимка. Благодарение на която можем съответно да снимаме и с двете камери и да получим допълнителни ефекти, които правим директно в самия момент, докато снимаме. Също така, ако влезем в допълнителните режими, виждате какво става. Можем реално да направим много и най-различни снимки. Също така, друга добавка, която имаме спрямо предишната, държа да отбележа, че запазваме всички опции, които са за ръчен режим на управление на камерата. А за видеото? Видеото не. V10 прави изключение и само той ще има в видеорежим, ще има ръчни настройки. Точно така. Ако се върнем съответно на авторежима, другата добавка, за която споменахме, е възможността да избираме филтри, които са директно преди момента на заснемането на снимката. По този начин можем да избереме, както виждате, имаме филтър, плюс wide angle снимка, плюс камера, плюс модула за един